Нова научна инфраструктура ще помага на българските астрономи да изследват космически обекти с уникални радионаблюдения, съобщават от Българската академия на науките. Проектът за първа българска радиоастрономическа обсерватория, предложен от Института по астрономия с Национална астрономическа обсерватория Камбан, беше одобрен за включване в подновената пътна карта на България в началото на годината. Новият проект е съкроним ЛОФАР БГ и предвижда в рамките на 10 години да се изгради и развие Българска наблюдателна станция на разпределения паневропейски радиотелескоп, както и висок човешки научен потенциал за провеждане на специализирани астрофизични и геофизични изследвания с Българската станция. Новата станция ще позиционира България на челно място по радиоастрономически наблюдателни възможности в юго Европа, посочват от Българската академия на науките. Поддръжката и ще спомогне развитието на радиоинженерни и научни теми в сферата на информационните и комуникационни технологии и трансфер на научен и технологичен ноу-хау от международното сътрудничество. Телескопът е уникален със способността си да наблюдава голяма част от небето и да се използва за изследване на много различни явления, допълвайки традиционните оптични телескопи. Това ще е първата станция в Юго-Источна Европа.